С поднасяне на венци и цветя, варненци и гости на града отбелязваха 185-та годишнина от рождението на апостола Васил Левски. Името на Левски и до днес е символ на жертвоготовността и всеки българин трябва да пази в сърцето си спомена за бореца за свобода, казват варненци в деня на неговото рождение. Всяко дете може да ви каже суперлативи за него, защото така от малки научат, че трябва, нали, да сме честни, че трябва да сме справедливи. Тъй, че той е такава светла фигура, дето не може да се замени с никой друг. И това се предава от поколение на поколение. Така учим децата си. Те така един ден ще учат и своите. През целия ден продължи поклонението пред паметника на Левски на алеята на възрожденците в морската градина във Варна, когато всеки имаше възможност да се преклони пред делото на апостола.